Скъпи приятели, брати и сестри, нека да вземем молитвена позиция. Това не е някаква специална позиция на тялото, това е позиция на душата. Нека си представим, че сме в небесни места. Апостол Павел го казва. Да търсим това, което е горе, където седи Христос отдясно на Отца. Нека това да бъде време на искрено, сърдечно, интимно поклонение с нашия Господ. Благославяй, души мое Господа, и всичко, което е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй, души мое Господа, и не забравяй нито едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господи, благодарим ти за наставлението от Твоето Слово. И от нас, от дълбините на душата ни, се надига една благодарност, защото знаем кои сме, какви сме, с каква цена сме изкупени за всички духовни и материални благословения, които си ни дал, идваме с благодарност. Сега искаме да, като принасяме тази благодарност, да предадем и сърцата си, да потърсим Твоето очистваща благодат за всеки един от нас. Молим Те, прославяме Те, бъди между нас, укрепи ни, научи ни, наставяй ни, насърчи ни, води ни. В името на Исус, нашият Господ, се молим. Амин. Нека да се изправим да пеем три песни. Благославяй Господа, песен 43-та. Пей с нас Алилуя, 191-та. И знам Исус е наш приятел, 229-та. В сърцето си песен на Господа пея, тогава Той тихо и нежно ми шепне чрез нея. Не дай се страхува, до теб съм, бъди насърчен, житейският прилив и отлив, разчитай на мен. Peace,
Амин. Никой няма по-голяма любов от това, щото да даде живота си за приятелите си. Нека да имаме нашия ответен прочит следващите минутки. Но преди това, вие забелязвате една промяна. Няма го Кристиян, но има друг пианист, Светлана отново между нас, и ако и работи микрофона, може да каже няколко думи. Приветствам я с добре дошла. Благодаря. На всички, много се радвам отново за моята църква. Имах много благословено време с нашите деца и внучка. Беше много радостно и хубаво, но и голямо предизвикателство да се грижим за много малко бебе. Имате поздрави от ангел бета ни. Така, това време, което беше там, истина беше много благословено, но отново сърцето ми е тук и не само сърцето ми, вече съм тук с вас. Благодаря на Бога. Трябва да ви кажа, че разбрах, че тя тайно, не тайно, но гледала е всичките, почти всички записи на службите, които се качват в страниците на църквата, така че е била в молитвите си и духом с нас. Ще има иначе ответен прочит, който е от доста места от Божието Слово. Нека да проследиме на екрана, тъй като е сложно да ги следите от един текст от Библията. И като положи Аарон двете си ръце върху главата на живия козел, нека изповяда над него всички беззакония на израелтяните, всичките им престъпления и всичките им грехове, и нека ги възложи на главата на козела, тогава да го изпрати в пустинята чрез определен човек. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. За да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Той взе на себе си нашите немощи и болестите ни понесе.
Слушайте ме, доме Яковов и всички останали от Израилевия дом, които съм носил още от утробата и съм държал още от раждането. Амин. Какво обещание, какво славно обещание имаме чрез думите на Божието Слово и пророците. Правосвещеникът е носил на раменете си Израилевият народ чрез ефода, на който са гравирани имената на племената на два камъка. По същия начин нашият Господ Исус Христос е понесъл всеки един от нас на раменете си, както в тази притча, която той разказва, за стотната овца, изгубената овца, я вдига на раменете си и я носи. По същия начин той е обещал да ни носи. Независимо къде се намираме и в какво стояние се намираме. Няма проблем тъй голям, който Бог да не разреши, той ни носи на раменете си. Това е текста на една нова песен, която хора ще изпеят.
Не чух амин? Ще носи. Обещал е. Нека да се справим да чуем Божието Слово, което се намира на две места в Еремия 8 глава, 20 до 22 стих и посланието на Яков, 5 глава, 13 до 18 стихове. Премина жътвата, мина се лятото и ние не се избавихме. Съкрушен съм поради съкрушението на дъщерята на народа ми. Помрачен съм, ужас ме обзе. Няма ли балсам в Галат, няма ли там лекар? И така, защо изцеляването на дъщерята на народа ми не се подобри? Зле ли страда някой от вас, нека се моли. Весел е някой, нека пее хваление. Болен ли е някой от вас, нека повикат църковните презвитери и нека се помолят над него и го помажат с елей в Господнето име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако извършил грехове, ще му се простят. И така, изповядайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния човек. Амин. Нека Бог да благослови тези думи от Своето Слово. Господи, имаме нужда да бъдем укрепени, насърчени, дори изобличени от Твоето Слово, за да проумеем и ние онова, което Ти казваш, за Твоята диагноза за нас, за нашето заболяване, още тръгнало още от Адам, и което е така заразно. Грехът. Благодарим Ти за не само за диагнозата, но Ти благодарим за лекарството. Благодарим Ти за спасението. Благодарим Ти за Господ Исус Христос, обещаният Месия, който наистина на кръста Голготски нарани главата на змията. Благодарим Ти за всички обещания, особено за това, за това велико спасение, за знанието, за нашата безпомощност, но за знанието, за Твоята мощ и сила, изкупителна сила и мощ. Благодарим Ти, Господи. Колко е радостно на душата ни, когато знаем, че имаме един, към когото можем да погледнем. Имаме един изкупител, имаме един мощен спасител. Имаме един, който като велик просвещеник се застъпва за нас в този момент, принасяйки нашите прегрешения пред престола. Ходатайства за всеки един от нас. Благодарим Ти. Знаеме, че има неща, за които се срамуваме, но знаеме, че имам един прекрасен изкупител, Господ. Знаеме, че не само 70 пъти по 7, но винаги, като идваме с искреност пред Тебе, Ти си готов да ни простиш греховете. Господи, молим Те, дай ни тази благодат да избягваме неща, които са противни на Твоята воля. Дай ни тази благодат да сме здрави и духовно, и телесно, и душевно, и психически. Имаме нужда да бъдем докоснати от Твоя дух, от Твоята изцелителна сила и мощ. Неща, които не виждаме или таиме, неща, които забравяме. Господи, благодарим Ти за това, че не сме оставени сами на себе си. И имаме това братство, Твоята църква. Имаме братя и сестри, имаме приятели, на които можем да се доверим, можем да изповядаме, да се молим заедно и да търсим тази рецепта, за която Яков говори. Изповядвайте един на друг греховете си, молете се един на друг, за да оздравеете.
Молим те, в ситуации, когато сме заедно в библейски групи, в молитвени събрания, в общи събрания, да практикуваме този изцелителен процес, който си ни дал. Благодарим ти за всичко. Спасителю, молим те за семействата ни, за новородените деца, за подрастващите деца, за възрастните, за всички, които наповават на тебе, за това настъпващо лято, за лагерите, за седмицата, седмиците, които ще се организират за занимални. Благодарим ти за служителите ти, за учителите в неделното училище. Молим те, благослови ги и да видим всички този плод, който с силата, която ни даваш, да видим как израстват хора във вяра, как се променят съдби човешки и семейства. Господи, благодарим и ти за семействата, които имаме. Молим се за този народ и за нещата, които, през които преминава, за управлението, за осъзнаването на тази зависимост от Тебе. Господи, молим се единодушно, единомислено с молитвата, с която си ни научил да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Днес е последното официално занимание на децата от неделното училище, които се втурват, а много бих искал да ги видя отпред, заедно с учителките, но майче няма да е възможно. Изпращаме ги с това време, може би до септември пак. И през времето, когато си почиват неделните учителки, някой друг да пожелая да се включи в неделното училище, защото групите са много, нуждите са големи, има нужда от дублиране на неделните учителки, така че нека, които до сега не са се включвали, но имат този вътрешен подтик, да се обадят на сестра Ценка Михайлова, която ще направи от месец септември графиците. Вие сте прочели текстовете, които бяха обявени в бюлетина и сте видали заглавието. И сигурно сте почувствали тази провокация от пророк Еремия. От 2 до 6 глави от своята пророческа книга Еремия произнася през първите 5 години от своето служение едни сурови пророчества. Като юноша на около 20 години, той дава тези сериозни предсказания, които осъждат хората и произнасят Божият съд върху тях. Но от 7 глава, включително и 8 и до 10, са дадени пророчества, след като Божият закон е открит в храма по време на почистването от храма, наредено от младият юдейски цар Йосия. Йосия е бил толкова загрижен за своя народ и показва тази лична връзка, която имал с Бога още като младеж. Той заедно с Еремия са почти на една възраст и двамата заедно са се подкрепили и са имали това близко приятелство. Бащата на пророк Еремия е първосвещеникът Хелкия, който е един от тези, които намират книгата на закона в храма, след като почистват
и откриват книгата, нещо се променя. Еремия застава пред портите на Господният храм, в 7 глава, 2 стих се казва, едно пророчество, което продължава чак до 8 глава. Какъв е бил грехът на народа и защо пророкът е призван по този начин на това време? И в 9 стих на 8 глава казва, ето отхвърлиха Словото Господне и няма мъдрост в тях. Това е най-големият грях. Те бяха отхвърлили Божието Слово. Това беше главният грях на Израел. Не е ли това главният грях и на България? Господстващото чувство е, че ако икономиката ни почне да се подобрява, и ние ще сме добре. Но постепенно разбираме, че макар да имаме усвояване на доста добър процент от еврофондове, макар процента на ръста на икономиката да е добър, пак нещо вътре в нас не е добре. Забравяме, че всеки народ или отделен човек обикновено се разпадат отвътре. Причините са вътрешни. Не това, което се случва отвън, а това, което се случва отвътре е важно. Нашият текст изразява личната скръб на Еремия, която вижда своя народ да отхвърля нежната Божия отеха. Това е ефектът, който имаше отношението на народа към самия пророк Еремия. Как предаде той своето послание? Беше ли така демонстративно груб в изказа си? Обичаше ли да критикува другите, да управлява на тях? Точно обратното. Той стоеше там и предаваше това послание със сълзи на очите си. Посланието, което трябваше да предаде, разбиваше неговото сърце. Векове по-късно, когато хората от Израел видяха Исус да плаче за града Ерусалим, когато трябваше да съобщи едно много сурово послание, и с това напомняше именно на плачещия пророк Еремия. И някои от юдеите мислиха, че Исус е Еремия, който се е върнал при тях. Пророк Еремия навлиза навътре в чувствата на своя народ, поделяйки заедно с тях това стенание. Премина жътвата. Мина се лятото и ние не се избавихме. Съкрушен съм поради съкрушението на дъщерята на народа ми. Няма ли балсам в Галат? Няма ли там лекар? И така, защо изцеляването на дъщерята на народа ми не се подобри? Всичко, което беше нужно, Бог беше дал за възстановяването на народа, но те отказаха неговия лек. Това е една интересна метафора – балсамът от Галат. И той става нарицателна в словото и става и нарицателна и за нас. Пророкът пита, след като има лекарство, има балсам, и вие знаете, че той се намира там в Галат, поради което този район е известен, след като там има и лекари, които да прилагат този балсам подходящ начин, да го използват правилно, защо болестта на народа не е изликувана? Какъв е балсамът? Балсамът има различни рецепти за това. Някой казва, че това е смола от стораксово дърво. Се използва се главно за медицински цели. Балсамът се приготвя от една естествена смола, извлечена от кората на специално дърво. Приемал се по различни начини. И вътрешно като лекарство, използва се като лечебна дъвка, която се дъвчи, и като ароматна миризма. Ние имаме една дума пенкелер за всичко. А то си е пенкилър, убиец на болката. Още Аристотел и Херодот са писали за неговите лечебни свойства. Плиний по-късно го описва като парфюм. Арабският историк от 10 век Ал-Масуди описва стораксовата дъвка като подправка. Възможно е обаче този галатски балсам да е бил приготвен като смесица от смоли на няколко различни дървета. Знаете ли колко древно е това лекарство? 18 век преди Христос се говори за него.
Спомняте ли си кои бяха хората, които продадаха, на които бе продаден клетият Йосиф? Братята му го бяха хвърлили в един ров, тогава се появиха исмаиляни, идващи от Галат с камилите си, казва се в Битие 37 глава, натоварени, забележете, с аромати, балсам и смирна и отиваха да ги закарат в Египет. От Галат носещи аромати, балсам и смирна. Търговията с този скъп медикамент винаги е процъфтявала. Това е едно древно лекарство. Пророкът е смутен, тъй като той знае, че въпреки наличието на лекарство за хората, те не се възползват от него. Галат е този планински район на Палестина, източно от река Йордан и северно от Муав. Така че балсамът не е никак далеч от юдейската палестинска земя, може да се набави много лесно. Но заболяването на народа е тежко и не е изликувано. Буквално се казва, че болестта продължава, раната отново кърви, гнойният процес върви, състоянието не се подобрява. Скъпи приятели, отново стои този въпрос пред нас. Няма ли балсам в Галат? Няма ли там лекар? Естествено е, че всички ние бихме искали да отговорим утвърдително. Да, със сигурност има. Бог е в състояние да помогне, да излекува, да изцери. Галат е място, което е наблизо, известно. Не трябва да ходим надалеч, в чужда страна. Има и лекар, който може да приложи лечението с балсама. Израел имал свещеници и пророци, които са получавали словото, неговите заповеди, но нямало кой да слуша. Защо няма изцеление? Първо, защото народа не е желал да се подчини на методите на лечение. Пациентът, израелският народ, е бил много своеволен и не се обвързва с правила. Отхвърлили са критично пророческото послание, насочено към хората, към техният проблем, именно грехът. Отхвърляли са призивите за покаяние и връщането към Божиите наредби. Днес не е ли същото? Днес имаме Божието Слово, пълното Божие Слово, не само Стария Завет, имаме и Новия Завет. Имаме Святия Дух, който Бог изпрати да обитава в сърцата ни, да ни дава плода си, дарбите си, да ни изпълва. Имаме и балсама, Святия Дух, имаме и лекарят Господ Исус Христос. Имаме целият възможен набор от напътствие, поучение, за да живеем здравословен във всяко отношение живот за Негова слава. И все пак, защо няма изцеление? На второ място се казва, че някои от свещениците, пророците, са лекували раната повърхностно. Повърхностно лекуваха раната на дъщерята на народа ми. 8 глава, 11 стих. Анкетите днес показват, че много хора ценят здравето си. Сред нещата, за които са благодарни най-много, е здравето. Един от най-големите страхове, които всички имаме, е болест или някакъв инцидент, който може да се случи, което да доведе до физическо състояние, което да ни изкара от строя, така да се каже, и да ни направи неспособни да се наслаждаваме на ежедневния живот. В Лука 17 глава има една случка, при която при Исус идват 10 мъже, болни от проказа. Те викат към Него за помощ и изцеление. Какво прави Исус? Някакво магическо докосване? Някаква извисена молитва? Съвсем не. Той само казва: идете и се покажете на свещениците. Толкова е просто, но ефикасно. И се казва, че по пътя се очистиха. Подобни болести ставали причина хората да бъдат изолирани и на практика отлъчвани от обществото. Именно свещениците били авторизирани да анализират, преценяват състоянието на болестта и да дават някои напътствия как да бъдат излекувани. Може да се представите тяхната самотност, отделени от обществото. Трудностите съпътстваше тези болести. Тя разделя, издига бариери. Приятели, проказата символизира греха.
разяждащата сила на греха, която разяжда душата и духа. И с този евангелски пример виждаме обобщено някакси това, за което говори Еремия. Има свещеници, казва Еремия, които повърхностно лекуват раната на народа. Необходим е лекарят на лекарите, необходимо е да се намеси Исус, да изпрати Словото си и като се покорим на това Слово, то да извърши своята изцелително действие. Това Бог очаква от нас да търсим Неговото Слово и да се доверим на Неговото Слово. Когато то казва, когато Словото казва, че греховете ни са простени или че ще водим благословен живот, ако вложим цялото си упование и вяра в живия Христос, то очаква да направим това с цялото си същество. И казва се, и като отиваха, се очистваха. Не като си мислиха дали да отидат, а когато направиха крачката, когато действаха с вяра, Бог им даде дар на изцеление. Нека се замислим за нашият живот. Имаме ли нужда да се избавим от нещо, което пречи в живота ни, взаимоотношенията ни с Бога? Имаме ли нужда от изцеление и възстановяване? Имаме ли нужда от нова увереност за спасението? И когато тръгнем, можем да бъдем изцелени. Когато се посветим на Бога, когато се върнем в църквата, от която дълго време сме страняли, тогава започваме да се покланяме на Бога с цялото сърце. Когато отворим Божието Слово, когато то ни говори, тогава можем да бъдем възстановени. Трябва да реагираме на Божията покана. Когато Исус подкани тези мъже, това предполагаше реакция от тяхна страна. И ако ние искаме възстановяване и изцеление, тогава трябва да действаме, да тръгнем, да вървим и Бог ще ни даде изцеление. Има един лекар, който предлага изцеление в неговите рани. Няма друг такъв лекар, който да каже, в моите рани вие сте изцелени. Исаия казва, с неговите рани ние се изцелихме. Това е минало време. Една твърда увереност. Можем ли да кажем? Изцелението е първо духовно, то е отвътре, основна и цялостна промяна на душата. Към това ни води и контекста на пасажа. И по негова милост и блага воля той ни изцелява и телесно. Какво прави обикновеният лекар, доктор? Предписва необходимите лекарства, които трябва да си закупим, да спазваме указанията за дневния пример, за дозата. Това, което Исус предлага, е само да видим неговите рани, получени заради нашите грехове и да му се доверим напълно в тяхната достатъчност. Защо все пак има изцеление за едни, а за други няма? Не са ли достатъчно неговите рани за всички? Защо за едни има подобрение, за други няма? Подобни въпроси се задават постоянно. Ние си задаваме лично за себе си често тези въпроси. С нас ли е Бог, когато болест навести живота ни? Чудото на изцеление случва ли се днес или това за това само четем в страници на Библията? Някои настояват, че не е Божията воля за никой християнин да страда. И често обвиняват заболелите хора в неверие, наличие на грях и липса на вяра. Яков ни казва в 5 глава, че молитвата е в основата на изцелителния процес. И този текст учи, че жизненно важните взаимоотношения с Бога прерастват в интимност с Него, именно в молитва. И ако молитвата е подходяща за всяка област в нашия живот, тя със сигурност е много подходяща във време на физическа болест. Не трябва да се питаме, защо това се случи на мен? Точно на мен ли? По-подходящо е да се питаме и да се молим, Господи, какво ми казваш чрез тази трудност или болест? Отче, какво искаш да науча или какво искаш да направя? Каква е причината за болестта? Каква е причината за една болест?
Първо място може да е престъпването на Божиите естествени закони. Мнозина са болни, защото не спазват основни здравни принципи. Било то санитарни, хигиенни, диети, упражнения, почивка. Затова заболяването е естествен резултат от пренебрегването на тези неща. Добре балансираната диета е съществена за доброто здраве. Бог беше изцелителя на Израел, но Бог им даде много добра диета, докато преминаваше през пустинята, даде му ограничения в храната, даде им време за почивка, съботата, която обаче, съжаление, те пренебрегваха. Пренебрегваха и всички останали предписания и затова страдаха. Същото е с нас днес, когато пренебрегваме Божиите естествени закони и наставления. Напомня ни се на Господната трапеза, че ако не разпознаваме Господното тяло, то ние се осъждаме и затова някои са болни. Но болестта, най-общо казано, е привнесена от Сатана, но пък допусната от Бога. Апостол Павел и Йов са примерите. Павел признава, че тя е пратеник от Сатана. Друга причина може да бъде болестта да се допуска, за да се прослави Бог и да бъде за наше добро. Тя може да послужи за нашето духовно израстване. Псалмопевецът казва: добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча Твоите правила. Като казваме, че в най-общ план болестта е резултат от греха, защото преди грехопадението не е имало болест, все пак трябва да отбележим, че не всяка болест може да бъде резултат от личен грях. И в Йоанна 9 глава Исус казва точно това. Но тя е за Божия слава, Бог да се прослави и да произведе една степен на извисяване и приближаване към Бога и за наше добро. Как обаче се лекува една болест? Как постъпваме, когато сме болни? Лечение с лекарства. Някои заявяват, че отиването при доктори и посягането към лекарства показва липса на вяра. Това едва ли е в съзвучие с цялостното поучение на Библията и от нашия личен опит. Защото лекарствата също са дар от Бога. Когато цар Езекия се разболя, пророк Исаия предложи лек. И той беше много елементарен. Апостол Павел предписа на Тимотей лечение с вино. Бог не е ограничен в своята чудодейна сила, но той обикновено избира да използва човешки средства. И трябва да благодарим на Бога за посветените лекари и за напредъка на медицината. Но болест се лекува и чрез божествената специална намеса и изцеление. Християните, всички християни страдат рано или късно по един или друг начин от различни болести, както и не християните. Има такива, които са на инвалидни колички, някои не чуват, други не виждат. И всички са преследвани от въпросът: защо Бог не се намесва чудодейно и не ме изцели? Молят се усърдно, посещават изцелителни събрания, остават с надежда, но все пак още не са изцелени. И тогава те имат нужда от нашата подкрепа, от подкрепата на църквата в това отношение. И Яков именно за това ни съветва как да постъпваме при подобна нужда и да продължим да очакваме изцеление. Какво допринася за изцелението? Това, което ни казва Яков, е много конкретно. Болният трябва да повика църковните презвитери, т.е. пастири, проповедници, дякони, старейшини и да се помолят за него. В 14 стих казва. Инициатор на този процес е болният. Ние сме част от тялото Христово и не сме сами. Можем да разчитаме на подкрепата на останалите членове на църквата. Можем да се молим във всяко едно събрание за изцеление. Но можем да се молим и непринудено по всяко време
и на всяко място, където и да се намираме. Инициаторът обаче е болният. Второто, което ни се казва и какво допринася за изцелението, че служителите на църквата трябва да бъдат хора на молитвата, трябва да се молят. Хора, които, освен да са, че са зрели, трябва да практикуват застъпническата молитва. И също така, помазанието се казва, че е част от този молитвен процес. Помазанието с масло не е нещо, някаква екстра. То е част от молитвения процес, защото маслото е било най-разпространеното лекарство в библейските времена. Яков именно това прави, предписва заедно с молитвата лекарство, заявявайки, че изцелението е съчетание от молитва и лекарство. Джак Хейфорд, харизматичният проповедник и автор на песента Majesty, която и ние пееме в нашите песнарки, казва: ние винаги трябва да бъдем хора, които знаят, че ползването на медицинска помощ не е отхвърляне на божественото изцеление. Но е важно, е нещо, което Яков специално подчертава, взаимната изповед на греховете и молитвата един за друг е голяма сила. Молитва, помазание, но и взаимна изповед на греховете. Защото Господ и днес изцелява и Той има пълната власт и сила за това. Молитвата, помазването, призоваване името на Исус не е някакъв магически обряд. Те дават възможност Бог да се намеси. Алек Мортиер говори за предимството на медицинските познания. Откритието на лекарствата и усъвършенстване на хирургическите техники са без съмнение пример за Божията доброта към нас днес. Но, продължава той, ние трябва да бъдем много внимателни и да не ги надценяваме. Дори трябва да, когато отиваме на лекар, очите ни да се обърнате към Господа. Ако един аспирин действа добре, то е за това, защото Бог го прави да е добре, да подейства. Когато една счупена кост е наместена и стегната, Господ е, който върши изцелението. Всеки добър дар идва отгоре. Искрената молитва винаги е посвещение на Божията воля и трябва с търпение да очакваме да видим какво Той ще извърши. Исус остави в ръцете на църквата ключовете на Небесното царство. Именно един от тези ключове ще освободи някой от силата на Сатана. И изповедта наистина води до изцеление. Може някой да каже, това е психология, нали? Ти споделяш, олеква ти. Има нещо повече от това. Почти винаги подценяваме тази стъпка в изцелителния процес. Трябва да влезем в Божието присъствие, да прекараме известно време в лична изповед, дори да изпишем на лист неща, които преценяваме, че са противно на Божията воля. Да ги споделим с някой, на който имаме много голямо доверие, който готов да се моли заедно с нас. И това е част от този процес. Скъпи брати и сестри, приятели, има балсам в Галат, защото има и лекар. Нека разчитаме на Него и Неговите предписания за пълноценен живот. Скоро бях провокиран от едно видео и за мен беше невероятно как е възможно такова нещо. Река Ганг в Индия. Тя е свещена за индусите. Но пък се казва, че няма по-замърсена река в света от река Ганг. Около нея, в протежението на тази дълга река, живеят 500 милиона души. 500 милиона души, половин милиард души, които в тази река всеки ден се или всяка седмица се пречистват ритуално, но замърсяват, пречистват душите си, но замърсяват реката с телата си. По бреговете на реката се кремират мъртвите. Това е ритуал при индусите. И всичко това се излива във водата. Те се кремират и се хвърля прахта в реката, за да може да не страдат в бъдещия си живот. И хората пият тази вода. И учените са в недоумение как е възможно. И са открили, че това е един феномен, естествен
феноменален дезинфектант. Тази река се явява. Открили са бактериофиги, които унищожават патогенните бактерии в самата река. Удивително. И все пак не препоръчвам на никой да ползва тази вода. Има една друга река, за която се казва в последната глава на книгата Откровение. Биста като кристал, която извира от престола на Бога и тече пред, по улиците на Новия Ерусалим. И около нея се развива една невероятна екосистема. Растения, чието листа служат за изцеление. Но до тогава, скъпи брати и сестри, нека се доверим на лекарят, на лекарите и на неговия балсам. Той да ни благослови. Амин. Господи, нуждаем се от Святия Дух, от Твоето докосване, от Твоето изцеление, от този балсам. Нуждаем се от Твоето помазание, нуждаем се от Твоите предписания, нуждаем се от Твоето Слово, което изцелява, нуждаем се от Твоите рани. Господи, благодарим и Ти за всичко, което имаме в Тебе. И нека да прибягваме към Тебе. Обнови ни цялостно, вътрешно и външно, така че да продължиме с радост и мир в душата си, да Ти служим с още по-голяма увереност и да бъдем още по-добри Твои свидетели. Амин.
малко се развълнувах и не знам как ще кажа съобщенията. Има една радостна вест, която бих искал да тръгна. Обадени са пастор Делчо Атанасов, пастерът на църквата в Първомай и в Тракия, в Пловдив. Вече имат ключа на новата сграда, за която ние се молихме. Те събираха пари, повече от 150 хиляди лева са събрани предимно от България. Слава на Бога! Нашият принос беше, вие си спомнете, той проповядва тук, събрахме дискуса, след което църквата изпрати по решение на настоятелството 5 хиляди лева. Може би и други са изпратили на банковата сметка от вас на приносът, така че на църквата е голям, той благодари. Специален поздрав към всички нас, към цялата църква за това участие. И така, това е място, където те досега се събираха и сега вече това място е тяхно. И доколкото знаем, в този голям жилищен комплекс, квартал Тракия в Пловдив, няма друга евангелска църква. Така че Бог да благослови това служение на пастир Делчо Атанасов. Може би пак да го поканим, нали? Защото сигурно имат нужда от довършване на ремонт за някои неща. Не знаем, ще видиме. Утре има заседание на Духовния съвет от 19 часа. Кафе книжарницата и библиотеката ще бъдат отворени. Вестник Зорница може да намерите в края. В сряда е молитвеното събрание от 18 часа. Библейските групи още продължават и тази седмица. Попитах пастир Димитър Количев дали неговите групи свършват. Той каза, не се знае, зависи колко дълго ще обсъждат последните уроци. Така че може би тази седмица, може би другата, да приключват до края на месеца всички библейски групи. Тази вечер е по-различна. От 18 часа няма да имаме проповед, ще имаме концерт, ще имаме хвалебна вечер. Деца, младежи от църквата участват в госпел хора и по-отделно, така че елате да ги подкрепиме, да се зарадваме на хвалението от децата. От устата на младенците и с учащите приготвил си хвала, казва псалмопевец. Тази вечер от 18 часа. Ще завършим с песен 244. Един призив към нас. О, елате наранени! Исус ви чака пълен с любов да ви спаси. Той е мощен и всесилен. Вие не се съмнявайте. По време на което ще събереме даренията. 244. Намерете в песнарките. Имаме тая песен в песнарките. So
Господи, ние идваме при Тебе тази сутрин и ние призваваме Твоето докосване, Твоето изцеление, Твоето възстановяване над всеки един от нас. И сега Твоята благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде всеки един от нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.